Майска утрин. В тихото предградие Дарби, в Англия, в къща на улица Виктория се разраснало пожар. Вътре спали 6 деца. Когато пламъците отшумели, останало само тишината и ужасът. Родителите Майкъл и Мейрит Филпот плачели пред камерите. Но под фасадата на скръбта се криела една ужасяваща истина, защото убиецът на тези деца е бил много по-близо, отколкото всички подозирани. Майкъл Стивън Филпот, по прякор Мик, е роден през 1956 година в Дарбишир, Англия. Той е израснал в работническо семейство. Още в ранна детска възраст е проявявал агресивно насилствено поведение. През 1978 година, когато Майкъл бил на 21 годишна възраст, нападнал 17-годишната Ким Хил, с която имал интимна връзка в продължение на 2 години. Ким искала да прекрати всякакви взаимоотношения с него, заради контрола, който упражнявал върху нея. Той контролирал начина, по който се обличала, с кой да излиза, имал и вечерен час, и ако случайно тя го прекрачила, Майкъл я прибивал жестоко. След като разбрал, че Ким е искала да го напусне, той, меко казано, се вбесил. Отишъл в дома ти и нанесъл 27 прободни рани с нож. Майката на Ким се намесила в опит да я спаси, но той намушкал и нея 11 пъти. Съседите чули къвгата и се обадили на бърза помощ. Когато парамедиците пристигнали на адреса, те заварили Майкъл да седи пред къщата. Той им казал: "Аз не бих се занимавал. Тя вече си е отишла. Добра работа свърших." Като по чудо момичето и майка й са оцелели. За това престъпление Майкъл е получил 7 години затвор за опит за убийство и нападение, но излежал само 3 години от присъдата си, защото е бил освободен условно. След като Майкъл излезнал от затвора, той се запознал с Памела Ломакс. Двамата сключили брак и имали 3 деца. Той постоянно е прибивал и контролирал. Памела е искала да го напусне, но не е имала смелост, защото Майкъл я е заплашвал, че ще изтори същото, което е сторил и на Ким. За огромно щастие на Памела, Майкъл я е напуснал заради 16-годишната Хедър. Двамата с Хедър имали 2 деца. Може да предположите, че както при всички жени до момента в живота на Майкъл, и там положението не е било хич цветущо. Той постоянно е заплашвал, прибивал, контролирал и един ден Хедър не е издържала и го напуснала, като оставила 2 им деца при Майкъл, за което е търпяла множество критики години наред от обществото. През 2000-та година Майкъл се запознал с 19-годишната Мейрит Дъфи. За нея знаем, че от ирландски произход, родена е в Северна Ирландия и имала много тежко детство. Преди да се запознае с Майкъл, тя е била омъжена за друг мъж, който я е пребивал многократно и от него има 1 дете. През 2003 година Майкъл и Мейрит се омъжили. Малко по-късно Майкъл се запознал с сестрата на свой приятел, 17-годишната Лиса Уилис. Тя живеела в общинска квартира с 2 стаи, също като Мейрит, и тя била самотна майка. Лиса имала нужда да се премести в по-голяма квартира и Майкъл й предложил да отиде да живее при него и Мейрит, и тя се съгласила. Не след дълго приятелските отношения между Лиса и Майкъл прераснали в сексуални. Според Лиса, Мейрит е знаела за техните отношения и в началото не е имала нищо против. Не е изненада за никой, че той упражнявал силен контрол върху 2 жени. Контролирал, например, приходите им, маршрута, по който да се движат, колко време да прекарват навън и с кой да се виждат.
Постепенно между Лиса и Мейрит се натрупало напрежение. Помежду им се зародила ревност. В тристайната общинска квартира на Майкъл Филпот са живеели Майкъл, Мерит, Лиса и всичките им деца. 5 от Мерит и 4 от Лиса. Двете жени са имали по едно дете от предишните им бракове, така че общо са живеели 14 души под един покрив. През февруари на 2012 година Лиса напуснала Майкъл, като със себе си взела и 5 деца. Майкъл разбрал, че губи контрола и влиянието си върху Лиса и това, меко казано, го разгневило. Така той измислил пъкления план да запали къщата си, като изсценира пожар, предизвикан от Лиса, понеже отношенията им били обтегнати. Така той като един истински герой пред обществото, та дори в очите на Лиса, ще скочи в пламъците, за да спаси останалите деца. Датата на пожара е била на 11 май 2012 година. Като негови съучастници са били Пол Мосли и не кой да е, а Мейрит. Планът е бил да залеят къщата с бензин и да я запалят. Пол и Мейрит да излязат отпред пред къщата, а Майкъл да влезе и да изкара децата. След това да се обадят в пожарната и да съобщат за пожара. Така, както вече ви казах, Майкъл ще бъде един истински герой, както в очите на Лиса, така в очите на обществото. Ще получи по-голяма и по-хубава общинска квартира от социалните и всички ще бъдат доволни. Когато децата заспали, те точно това направили. Заляли цялата къща с бензин, драснали клечката и я хвърлили. Но това, което Майкъл не е успял да предвиди, е, че пожарът ще се разрасне прекалено бързо из цялата къща и той не е успял да изкара децата. Звъннали в пожарната, но когато пожарникарите пристигнали, 5 от децата вече са били мъртви, а малко по-късно в болницата починало и 6-то дете. Започнало разследване. По това време Майкъл и Мейрит ходили от медия на медия и плакали пред камерите, колко са съкрушени от загубата на децата си и това нещо породило много съжаление в обществото. Горките хора загубили всичките си деца в този пожар, без дори да подозират, че именно те са отговорни за палежа и за смъртта на собствените си деца. Pot, his wife at his side, broke down during an emotional news conference. He spoke then of his distress at returning to his home where his children had died. I've actually been down to our home, and what we saw, we just cannot believe it. Първоначално разследващите си помислили, че ставало въпрос за инцидент, но когато задълбочили в разследването, забелязали много необичайни неща. Първо, пожарът се разпрострял прекалено бързо из къщата и второ са открили следи от бензин в къщата. И това нещо ги довело до мисълта, че ставало въпрос за умишлен палеж, а не за инцидент. Разследващите разпитали Майкъл, Мейрит, Лиса, както и Пол Мосли за неговото присъствие в домът им и събитията около пожара. Разпитали също съседи и социални работници. Те им разказали за отношенията между тримата преди пожара и точно по очаквания на Майкъл, Лиса е била главният заподозрян за палежа. Полицаите разпитали Лиса и нейното семейство и бързо разбрали, че те нямат нищо общо с палежа. Полицаите започнали да следят Майкъл и Мейрит, включително подслушвали и хотелската им стая, в която са били отседнали. Не след дълго чули как двамата обсъждали най-подробно целият палеж. Също така открили бензинови съдове и ръкавици в близост до домът им.
когато взели дрехите на Майкъл, Мерит и Пол и ги изпратили в лабораторията за изследване, по тях открили следи от бензин и тогава разследващите полицаи са били напълно сигурни, че именно те са отговорни за палежа. Майкъл, Мерит и Пол са арестувани на 28 и 30 май 2012 година. Първоначално са били обвинени в предумишлено убийство, но краят на 2012 година обвиненията са били променени на непредумишлено убийство. Процесът е започнал на 12 февруари 2013 година и е приключил на 2 април същата година. Майкъл, Мерит и Пол са били признати за виновни за непредумишлено убийство на 6 деца. Майкъл е осъден на доживотен затвор без право на подмяна 15 години. Мерит и Пол са били осъдени на 17 години затвор с право на замяна при определени условия. През 2020 година Мерит е била освободена, а Пол през ноември 2023 година. След присъдите на тримата подпалвачи, Лиса и нейното семейство са напуснали Англия, за да започнат живота си на чисто. Към този момент местонахождението им се пази в тайна, за да бъдат защитени както от медиин, така и от обществен тормоз. Към днешна дата Майкъл Филпот все още излежава присъдата си в Уейкфилд, най-строго охраняваният затвор в Англия. Това беше всичко от мен за днес. Силно се надявам това видео да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да се абонирате за канала ми. Чао и до следващия път!